Здравейте хора, за още веднъж. Аз предлагам на някои хора, хората, които са се абонирали за мен и ми следят канала постоянно, предлагам да ми дадат анимация, която да ми дадат идея за анимация, която да включва тях и да ми дадат и да ми дадат идея за нещо, някакъв клип, но предимно трябва да е, първото нещо трябва да е за анимация, другото е съвети как да си сменя картинката на канала, понеже имам зеч, обаче без да искам натиснах винаги вече, като е винаги вече знам, че трябва някакси и да си изтрия зеча, обаче после няма да си го преинсталирам, така че някакви идеи, обаче това не е така. Но първото нещо е анимация, а другото нещо е някакъв клип. Значи две неща имате да направите. Трябва само да дадете анимацията. Друго нищо. Чао.